Дата е 9 октомври 2024 година, Общински пазар, Сливен. Много от зрителите от предните серии ми казаха, ако може да заснемем пазара и през есента. Един вид какво ще предложат за зимнина. Еми да видим какво ще ни предложи Общински пазар, Сливен. Както винаги е пълен. Денът е делничен, сряда. Тук имаме чушки някакви. Чушки, гъби. Различни. Те чушки как се казват? Чорбаджийска чушка. Чорбаджийска чушка. А те как се приготвят? За какво може да направите за зимнина? Може да се приготви туршия. Туршия? Да. И как примерно една бърза рецепта за туршия? Една бърза рецепта за туршия ще ви кажа много хубава, която трае много години, мога да кажа. Да. 9 чаши вода. 9 чаши вода. 5 чаши захар, 4 чаши оцет и 1 чаша едра сол. Завира, изстива и се заливат и трае няколко години. То и за чорбаджийските чушки? За всички чушки става. Дори и за туршия от цветно зеле с камби и моркови. И това нещо буркан се слага с капачка, са стерилизирали или не? Не. Няма нужда? Няма нужда от стерилизация. И той нещо ще трае години? Да. 1-2 години трае, тази рецепта. Добре. А тези гъби какви са? Това се казва кладница. Кладница? Тя се отглежда на пънчета. Вие ги взимате от някъде или? Не ги вземаме. Берете? Това е производство на дъщеря ми в село Чунтулово. Чунтулово? Да. Култивирана печурка също е друго. А и тези са ваше производство? Да. Не ги прекупувате? Не. Препродавате? Не. Тук продаваме само наша стока лично. Гъбите са на дъщеря ми. В село Чунтулово имат гъбарник. Да. И как могат да се свържат евентуално или имате ли за продаване така на... Да, имат в стоковото тържище клетка номер 24, там се продават и гъби и зеленчуците. Това е сливенско производство? Да, лично тяхно е, да. Браво. Ние сме единствени. Значи тук научихме една рецепта за туршия, за чушки. всякакъв вид. И чушки, и камби, и за всичко става Чушки. това. Да. А за гъбите нещо специално? Нещо гъбите. мариновани или какво там са прави или няма? Имахме, не помня рецептата за мариновани. Така, и те, примерно, тая кладница, как се приготвя? Може да се приготви панирана. Панирана? От панировка, от яйце и брашно и пържена. Да. И може да се направи супа от кладница. Чудесна е. Супата заприлича на супа шкембе чорба. Супата от кладница. Да. Вкуса е като шкембе чорба. Шкембе чорба. Да. Малко поизтрийте там, където се отглежда. Няма нищо. Още една рецепта научихме. Тук имаме марули и краставици. Тук имаме чушки. И тук зелени домати. Така. Айде ще разпитваме за рецепти за приготвяне на зимнина. Това е целена.
тъй си мисля, де? Това зеле О, добър ден! Това зеле ваше производство ли? Сега е моето. Най-големия производител. Да, да. Това е май бившия директор на общински пазари. Управител. Управител съм го виж. Днеска съм решил да питам Най-добрият директор. някакви рецепти за приготвяне, примерно на вашето зели. Тук научихме за чушки как да се приготвят. Зели как се приготвя? Много лесно. Кажете го, има хора като мене, дето не знаят. Взема зелката, обелваше, Така, обелваше, цепваше тук отзад така. Цепваше на кръст. С кучанчето, нареждаше в бидона, мериш водата, колко вода слагаш. да закрие зелето. Да, 40 грама на литър вода с сол. В един Морска тензух сол. отгоре, да. Ама да е българска. 40 грама морска сол на литър вода. Литър вода. На литър вода. В един тензух. Тензух слагаш го отгоре, притискаш и след един ден вадиш тензуха, затваряш капака и след 40 дена ядеш зеле. 40 дена. Няма протакане, няма нищо. Не, толкова с години аз го правя, няма гличка. Няма нужда да го бърникаш вътре. Няма нужда. Тя точно за това се слага солта в тензуха да се оттаи и да се приеме от самото зеле. Нали? Има ли значение времето какво е? Дали е хладно, студено? Може би в жегата ще стане по-бързо. А в жегата по-бързо стане. По-бързо стане. Ама къде ще стане по-добре? Когато е хладно? Няма значение. Това солта е цялата работа. И той нещо, примерно, колко време ще изтраи така? Смисъл? Примерно, не го ползваш. Колко време може да изтраи така бидона, зелето? Месец, два, три? Повече. 2-3 месеца. 2-3 месеца. Зависи и от зелето. Да. Какво ще рече? Има различни сортове. Да, значи кюсето, то до март месец трае, след това вече. А има и други сортове, дето също са хубави, не за българска, но са хубави. И си траят и до май месец. Но важно е солта. Солта. По-малко от 40 грама Няма да стане. става, ама ще кажа, меко, такова. А чорбата от киселото зеле, за какво му е се ползва? Кой за какво си иска? Носят се градски легенди, така че за махмурлук много добре. Бульон трезве, тели. Бульон трезве действал. Има ли нещо вярно? Ами не съм го пробвал. Не. На толкова с години един път ли не си се напил? Напил съм много пъти, ама не съм пил зеле. Ви сега трябваш да кажеш много добре. Що аз казвам истина. Някой казва. Някои си я пият. Режат и прас вътре пият. Да. Зависи. Като приготвяш някакво ястие, ползва ли са тая чорба? Виж сега, ползва се, но понеже ако е много солено зелето, Ще стане много солено. Да. ама сега с някой джуланче да го правиш, идеално става. Джуланче. В гювеча. В гювеча. В гювеча един Какво джулан. слагаш джулана и какво друго правиш? Слагаш зеле, слагаш джулан, червен пипер и го засипваш. Пак с зеле. Затваряш го? Затваряш го, включваш печката и го Колко оставяш. часа? 2 часа и половина. 2 часа и половина на бавен огън. На 200 градуса. На 200 градуса. И джулана се отделя от кокала. Да. Трябва да го пробваме това нещо. Трябва. Беше им приятно. Вашето име? Петър се казва. Петър. Адаш. От Сливен. Съдиево. Съдиево. Видяхте ли, научихте толкова неща за бульон трезве, за джолан с зели.
И как се приготвя най-важното зели. Приятна работа. И на вас също. Зелето става и за ракови болести. Да, аз заради това попитах. За това попитах. Какво знаете за това нещо? Не, кажете. Зелевата чорба става за ракови болести. Само да знаеш как да си я приготвяш. Тоест, всеки човек различно си го прави. Зели. Чел съм за това нещо. Някои слагат ябълка. Ябълка. Да. Ябълка за какво? За зелето? Да, вътре в една ябълка я правиш на две и я слагаш на бидона. Аз съм чувал за кочан царевица. Да, и царевица се слага. За цвят. Да, за цвят. Вие на този щамп ли си? Тук Тези неща ваши ли са? госпожата. Тук. Добре, благодаря. И тук. Добър ден. Както винаги, богат пазар. Перфектен розов домат. Краставица, стойте. Ти какво се казваше? Карфиол ли беше? Цветно зеле. А някаква рецепта за приготвяне на карфиол на цветно зеле? Има ли? Ние не знаем. Не знаете. Или правяме. А той е сладък кестен, откъде го взимате? Борса? 7,40. 7,40. Добре. Дюли. Не съм ял дюли от сигурно 10-15 години. Разкой. Патладжан. Интересен патладжан такъв. Шарен не съм виждал. Много ви шарен патладжана? Да. Някаква специална порода ли? Нашенско производство ли? Или? От Самуилово. От? Самуилово. Самуилово? Да. А някаква... да бе. А някаква рецепта за приготвяне на този патладжан? Какво може да се направи от този патладжан? Всичко, което се приготвя с черни, се приготвя с пастра. Аз питам. Ние няма конкретна рецепта. Въпрос на Примерно ви какво бихте си направили с този патладжан? кьопъл. Кьопъл. Най-лесно, да. И как бързо може да обясните на зрителите как се прави кьопъл? Днеска съм решил за хора като мен, дето нищо не разбират, да дам някакви съвети от този пазар, като си купат нещо, какво могат да си направят с това нещо. А не да ходят да си купуват от магазина готово. Патладжана, примерно аз го пиша във фурната, слагате най-големите хубави патладжани, най-тлъстичките си избирам. Ма цели или нарязани? Цели, слагам ги да се изпичат във фурната, после го беля, накълцва се наситно, магданоз, чесън, олио, оцет, сол. И става кьопъл. Да, Или най-елементарно. Или мамбълда. Не кьопъл. Има ли разлика между кьопъл и мамбълда? Ами аз и мамбълда не обичам, защото е пържено, пък въпрос на вкус. Нещо е добре. Аз си мислех, че е едно и също. Едното е турска дума, другото... Не, другото са пържи лук, се слага с много мазнина и се пече във фурната, но точно каква е рецептата не знам. Така. А за чушките, примерно, каква рецепта? Примерно, може да се консервират. Тук ми казаха една. Чушките аз ги печа и ги прибирам във фризера, най-лесно. Без да са приготвени нищо друго. Да, само печени. Белите ги. Да, белени, почистени. Да. И във фризера. Да. И колко време изтраивате? Ами една година, може и втора. Вземете турбичка, слагайте. Добре, благодаря ви. Може да стоят много време, зависи от Да, зависи от фризера, да. Дали ще ги изядете. И вие се казвате Русица. Русица от Самуилово. Не, аз съм от Мечкарево. Мечкарево.
Ядки. Тези ядки и мед се продават почти целогодишно. Моркови, лук, млади, крехки, салатки. Не е ли марули или салатки? Не е салатки, марулата е правата марула, с правото листо. А то скарфиол и... Вие ли го произвеждате? А нещо, може ли да кажете за зрителите, какво мога да направя с този скарфиол? Много неща. Какво, Могат например? да го едат в сурово състояние, като салата с зехтин. Могат да го направят паниран във фурната. И в интерес на истината докарва също като бяла риба. Много е вкусно и е полезно. Паниран, без да се вари, без нищо. Да, задушени зеленчуци също се слага карфиола. Да, И вече е традиционното царската туршия. царската туршия. А как се прави, примерно, царска туршия набързо така? А, вие искате и рецептата да ви дам, така ли? Бе, нещо просто, Ние се хората... прави много лесно на око продуктите, кой каквото обича се слага в повече моркови, камби, цветно зеле, кервис, 9 чаши вода, 4 чаши захар, 1 чаша едра сол се слага и черен пипер бахар, да финов лист, завира това и се залива с суровата марина. С гореща. Гореща марина, на следващия ден може да я виждате консумирате. ли, казахте на един клиент още информация. Тя тази е редовна Вижте клиентка. сега, аз съм на доста години, въобще не знам кого и как се прави. Ми, господине, ваше занятие друг като гледам. Да, и Вие заради си това... репортер. Който е Зато и гледал днеска- от майките си, от бащи и от бабите, ще се спомня. Затова, Но който не е гледал- затова реших днеска да питам за рецепти, защото много хора не знаят какво трябва да се прави и отиват си го купуват готово. Ами по-хубаво да ви я напиша и я служите като публикация, ще бъде по-полезна, защото така кой чул, кой не чул. Чуват. Добре, Чуват. приятен ден. На вас също. Колко вида домати. А тук насреща ви една медийна звезда, която сме я снимали от летния ни репортаж. Както винаги, масата е отрупана с тук пък бял пътладжан. Той пък не бях го виждал. Какво да правим? Може ли една трупичка? Той вика, два ръка кари. Два ръка. Хайде да покажа. Чао. Дали какво ни фана? Говориш, бате да. Днеска съм решил да разпитвам продавачите да ми казват някакви рецепти, примерно за нещата, които ги произвеждат и които ги продават. Примерно, ще ми кажете ли някаква рецепта, примерно за този пътладжан? Какво може да се направи с пътладжан? Всичко.
и печен, и пълнен патлажан. Всичко е възможно. Паниран. Кажете ми, примерно, как се прави пълнен патладжан? Ами издълбава се, запържва се патлажана, запързваше се малко чушки, доматен сос се слага или стъргани домати. И после като го запържиш тия неща, пълни си патлажана, де си го издълбал. Патлажана ми е много хубав и си го запичаш. Настържиш му малко кашкавалец, пак го запичаш, това е. И да става се оближиш пръсти. Да, върховен става. Въпреки, че казва, че не е полезен. Много е полезен. Един доктор е казал, че полезно е, но веднъж на деня да едеш. Не да почнеш днеска 3 пъти да едеш само патлажан. Да, естествено. Да, това е. Трябва да е разнообразна храна. Разбира се. Тук научим и една рецепта, още една. А за тиквички, примерно, нещо? Пълнени също пък подобно на патлажана. Пълнени? Да, аз повечето си пържа, защото ги харесвам и нямам проблем с стомаха. И с чеснов сос, като си ги направя с кисело мляко и чесънче, върховни стават. Също само, че ги потапям в брашно сой и те си ги пържа, не само. Също много хубаво става. Всичко става, само да имаш време, но ние нямаме време. Това е. Отиваме си да берем, да правим. Зато и правя този репортаж тук, за неща на хората да дам идея какво могат да направят с нещата, които ги купуват. Да. Айде, приятен ден. Всичко хубаво има. Маслия. Така, тук може да снимам? Да. Тези гамбили, как се казват? Вие ги произвеждате? да се отбира. Патладжан. Какво ти трябва? Червено. За колко? Да, е само. 2,50. Да.
Тие корнишони вие ли ги произвеждате? Не. А знаете ли някаква рецепта, пример, за приготвяне на корнишони? Не желаете да говорите? Да ви кажа, 5 лъжици оцет, една лъжица захар, една лъжица сол, не кервис ми копър Така. и това е вода. И завират и веднага отнемаш бурканите. Ама той са запечатват бурканите. Да, завират се и се вакуумират. Вакуумират. И са много хубави. Да. А вие дали ме записахте? Да, естествено. Ами аз те ги правя кордушоните. Точно това Има питах. хора ги правят с сол и вода и като побелее водата и до каквато степен искат киселина, ги вакуумират да спрат киселината, да не става повече кисело. Да, така е. Добре, благодаря ви. 12 килограма искам. Чушки. Пъпеш има още. Вижте качеството първо. Гледа ли са? Нещо ново ще кажеш ли? Какво да кажа? Нещо, примерно. Как се разви пазара за тия 3-4 месеца, откакто съм снимал последния път? Нормално за мен. Нормално. Да. Търговията върви? По-малко берекет. А, Всичко българско гледай хубаво. да. Добре ми. Вие как сте? Добре, снимам. Реших. От предния репортаж така доста хора са го гледали и от чужбина. Дори благородно ни завиждат, че сме имали супер пазар. Такъв подреден пазар сме нямали. Дори в Испания, там едни мои познати са гледали с испанци и казват, че такъв пазар при тях няма. Наистина най-хубаво е наше. Да. Ямбол завиждат ни. Като тук вика и това ще е най-хубаво. Софиянци също. Да. Чета коментарите отдолу. Именно, да. Ти продаваш пак подправки? Егори, почнах ми лук, чесън, балучка, всичко. Той към тебе ли? Да. Всичко, което има, го изкарваме. Три жени работят, не може трябва да са. И ти го водиш шеф? Да. Така? И аз работа, като има време. Да. Събота, неделя, като остана, ще им помага, мора браш. Купува народа? За сега може да е по-малко, но взимат. Според парите. Като взимат пенсиите, тогава се личи. Те за какво взимат? Тук подправки, нещо за турши, за зимнина? За всичко. Ще ми кажеш ли някаква рецепта? Днеска целият ми репортаж е с рецепти. Някаква рецепта за зимнина, примерно, с някакъв продукт. Защото много хора, примерно... Не знаят. Не знаят. Примерно, ти откупуват директно готово, пък друго си и домашно. Може и домашно да се направи. Именно. Примерно, кажи ми нещо с твоите подправки, които продаваш. Какво може да се купи един човек и да се направи вкъщи, примерно, зимнина? Примерно кисели домати. Зелени. Кисели, зелени домати. Да, зелени домати слага на 5 килограма буркалник, какво ще бъде, слагаш 300 грама сол. И допълнително слагаш, да се запази здравината. Да не умекнат, трябва да няма тор на доматите, защото има ли тор, разваля се. Трябва да е домашно тяхно, не да вземеш. Естествено раз. Естествено, да. Така е. Много работи може да се направи. Чушки пекани с черен пер отгоре.
Тъй както е цял, без да Не го цяло, мелиш. без да го белиш. Да, зърна слагаш 10 зърна, запазва се. И чушката се запазва, се едно, че сега се е откъснал. Малко оцета долу, водичка. Печеше. Печеше задължително да Белише. Няма да я белиш. Ако искаш, може да я белиш. Като не се бели, запазва се повече. Самата кора го поддържа. Витамините са вътре. И така. Примерно тая трахана, дете продавате, Да. аз се спомням, като дете са ми правили, обаче сега съм сигурен, че никой не знае какво е, как се прави, да. как се приготвя, примерно тая трахана. Ябълки, дюли, Какво има в ние? пипер също се суши, слага се вътре. Чакай се, казваш ябълки, дюли, да. вътре има. Вътре ми да. Да, И са меси. Като са такова, всичко се смила и са с тесто. Са меси и се остава да изсъхне. да. И след това и се стържа на това или на машинка. Иска момчето, как сега. Здравейте. Тъй, И тъй. Слага се и после се суши до 98% трябва да е суко, да не стане на каша. така. И вече следващия въпрос. Как се приготвя? В смисъл вече като искаш и така купи си, как може да се я приготви и какво може да се приготви с нея? А след това слагаш 50 до 100 грама, даже е много зависи колко човека сте. Завира водата, слагаш го, трябва да стане и ако и 100 грама става 300, надува се. И се Като каша? слага. Да, като каша и става, и слагаш хапки и готова по пара. Но много хранително е, Да. защото всичко има вътре. Така Не е. се вари само той нещо, само, Не само се залива. завира се, завира. Трябва да завира. завира, да. Трябва да се надуй и нещо. Да, да, да. Иначе сурово не може да го идеш. Да. Така е. Добре, вижте, научихме. Да. Тархана, как се приготвя? Приготвя, да. Трахана. Тархана. Трахана. Еми, А има ли с други продукти да се прави трахана? ние не знам, казат имало турска, не знам тяхните как са го преводили, но нашето е така, от едно време още. Просто в България рецептата е това. Да, това е. Именно. Дюли, ябълки. Круши, кото има. Круши, Всичко, колкото има плодове, по-хубаво става. И всичко са мели, да, така. Става на каша, тестото, обърква се и слага се да се на тензур да съхне. Той се прави лятно време, когато е... И сега може печката, ако гори, слагаш го на чаршава, то се съхне, печката ти гори и т.н. Винаги може да се направи, само да има плодове достатъчно. Да. Той има. Примерно, да, зато и казах, че има. Да. Ами желая ви хубав ден. На вас също. Благодаря за внимание. Здравей. Каквото чакаше, получи ли го? Получи. Да. Миналия път излязах, казах, Христо, не съм дурно. YouTube канал. Имам вече 2 филма за тука. То ще бъде третия. Благодаря, обясних на жената. Марти.
А някой от вас може да ми каже как се приготвят тия зелени домати? Питайте някой. Кисело, с сол. Как я приготвяте ви? Вода и сол. Вода и сол? Вода и сол и се измиват домата, надупчва се тук в средата, да си поеми от сока. Надупчеш го? Да си поеми от сока, нареждаш го в буркана. Аз ето, например, съм си взела моркови, цветнозели, краставички, домати, слагам, правя смесена туршията. И залива се с... Слага се и кервис. Целина. Целина. Да. Слага се и се залива с вода и сол и се оставя вече да Солта втаса. каква е? Морска сол? Морска сол, кристална, да. И какво съотношение? Ами аз не мера, да кажем. Напълвам си с буркана с туршията, наливам си водата, после я изливам в друг съд и си слагам солта. Слагам сол на вкус, да бъде малко по-солена, тръпка, дето се казва. И разтапя се солта и се залива в буркана. И той не се запечатва? Не. Обръща се няколко дена туршията, буркана, с както иска пачката затворена. Да си, и после си втасва и то се става кисело. Не се вари? Не, това не се вари. И се... После, като стане вече на вкус кисело... И след колко време примерно става? Ами, зависи, той времето е топло още, ще стане по-бързо. Да, вече за втори път чувам, че като и топло става по-бързо. Да. Примерно колко? 10, 20 месец? Много, месец е много. 10 дена и е готово. Кусва се тогава, ако е вече и това се вкусва. Нали, едно парче се вкусва от което зеленчука се сложил вътре. Като ти нормално кисело, вземаш, пресича се с или аспирин, или натриев бензоат. Излива се сока в нещо, слага се там 3 аспирина, мисля, че беше, и се разтаява и пак се залива. В буркана се налива. То с аспирин какво всъщност върши? Спира, да, ферментацията, да не става повече кисело. Това е. Да. И така се приготвя. Горе, още една рецепта научихме тук. Че аспирина не е само когато те боли главата, и да си направиш туршия. След като изпиеш 3 ръки и туршия, пак ще заболи главата, но... Добре, довиждане, беше ми приятно. Да, 20, 40, 60, 80, 90. Петък с мен. Петък.
Така. Вече 2 филма правя и се спирам винаги до тук. А то реално това е половиния пазар само. Айде този път ще отидем и в другата половина на пазара. Да не се сърдят търговците, че не ги отразяваме. Чушки. Зелени. За радиация ли нещо проверявате? Моля? За радиация ли нещо проверявате? Не, снимам. Снимам. Много интересен тук с апарата. Еми, такъв е специален. Радио, За радиация. Що, има ли вероятност да имаме радиация тук? има навсякъде. Значи, много хора наистина ми правят... Метала има и в водовете, и във въздуха има радиация. В момента? Да. Много хора ми правят... Не, аз говоря така. Моята камера им заприличва на някакъв уред, който или мери звука, дори си помислиха, че работи към някоя... прахови частици. И сега господина ми каза, че да не би да съм мерил радиацията. Просто такъв вид ми е камерата, DJI Osmo Pocket 3. Тя е малка, компактна и много хора не могат да разберат, че аз ги снимам, което за мен е добре. Не привличам внимание по този начин. Да си продължим репортажа. Пътладжани, ви забравих името. Ваше производство ли са? Не, аз помагам на моята комшийка. И тя ги произвежда. Тя ги произвежда и за една ръка, 2 ръки обслужвам сега. Така. И съчетавам приятно с полезно. Така. А ще ми кажете ли някаква рецепта за приготвяне на пътладжани? Сега ще ви кажа. Какво може да се направиш? Добре. Значи, изпичате един пътладжан. Изпичаш го. Цепвате го. Цепиш го по средата. Разделиш го с масло и сирене по средата. И става масло и сирене. Става божествена такова. Компактна маса, композиция, съчетание на цветове, на вкусове, всичко при него е такова. Към него ще върви ли примерно една чашка ракия? Винаги, с всичко, даже и вино може. Чашка от ракията. Бяло или червено? По-скоро бяло вино. Бяло вино. Или пилен, ако имате пилен. Той сигурно и бира ще върви. Бирата върви, да. И газирана вода. И газирана вода. Той е една рецепта, значи с масло и сирене. Сирене, да. Сирене какво? Замазани някакво? Няма, на бучки го слагате вътре и просто после с лъжичката да обирате. Вътрешното. Да. Бялото. Виждаш ли? Пак нещо научихте. Ще научим, и зрителите ще научат за това. Така, вие се казвате? Аз съм Цветан. Цветан от Сливен? От Сливен съм. Кореняк си, нали? Кореняк си, нали? Бивш еладжи, художник. Художник? Да. И много приказвам аз тъй като... Спря се занимаваш с творчество или? Не, аз продължавам. Продължаваш? Ма той ти е като хоби нещо така. Хоби, да, аз съм лайк. Ти по този начин събираш впечатления и после ги влагаш в турби. Емоции, той са натрупване на емоции и такова. Иначе цялата ми къща е в картини. Да. Ваше производство? Ваше. Някъде излагали ли сте картини? Имам някъде към 15-16 изложби, даже и в кръчми съм излагал. Що няма срамна работа? Не, изкуството трябва да е навсякъде. Да. И се казвахте точно, как се казвахте? Цветан Георгиев. Цветан Георгиев? Цеко. Така, художник. Да. Художник. Бивш еладжия. Еладжия. Да. Че ти си странна развита личност, бе. Разбира се, музикант, художник. Че ти ставаш за министър направо. Не, министър много сложно там. Много отговорно. Пък и няма време за кога да такова.
Сега изборите трябва да минат, че така, че пак нови избори сега. Виж бе, сега, аз мога да ти предложа да се кандидатираш, ще направим снимките безплатно. Само да станеш. Аз имам и връзките там. Да. Жена ми с моите картини пробивам всякъде. Лекари, заболекари, адвокати. Всякакви връзки имам. Добре. Значи, като тя в София отива да лечение, 3 картини всеки път, всяка година отива и си такова. Добре. Той е висия, то все едно си ги продал и си платил. Инвестирал във връзки. Да. То не е ефтино, то не е хоби, то ваша сигурно професия е такова, призвание. Аз съм лаик, не съм такъв. Нямам претенции, обаче много хубави картини. Честно казвам. И по принцип... Да беше ги сложил тук на тезгяха, бе. Имам и такава идея, тук те по 2-3 картини. Да. Те няма да купуват картини, ама те като видят картините ще се спират, разбираш? Те е голяма определено. Видя ли, сега щяхме да говорим за картините, ако бяха тук сложени. Ето е идея. Идеята сега се завърши, може би 2-3 дена. Може да се изложат, ама ще е нещо авангардно. Пазар за селскостопанска продукция, да има картини, да. След това сигурно ще тръгнат и фотографии да си излагат своите творби. Като любопитни факти, като такова ме нагадиш. Развихме една тема тук. Сега пуснахме мухата и да почнат и други. Може и скулптури да дойдат тук да излагат. Имам подадени картини в Полша, в Унгария имам, в Румъния. В България имам доста. И не са скъпи. 50-60 лева, големи картини. Те са като джобни такива. Да, за подарък, за сватби, за такива рождени дни. Нямате ли някакъв сайт, нещо, някъде да ги предлагате или само от ухо на ухо? Да, съм достатъчно познати. От полицията идват, постоянно взимат картини за рождени дни. Създал си връзките вече. Ама по принцип, моят син отделил най-красивите, най-хубавите картини в своята стая и ти каза, няма да ги продаваш, няма да ги продаваш. И така. Добре. Беше ми приятно. На мене също. Внимайте с радиацията. Да, радиацията. Нещо да ми кажеш за радиацията. Я кажи какво си чувал ти за радиацията. Радиацията стои навсякъде. В Сливен ли? Не, по принцип. В Сливен евентуално повече ли има? Има тук към мините нагоре, към Моловкоре. Там на времето се изкарвали много... Искате ли тръбичка? На времето се изкарвали много уран, такива работи. Да, и аз съм чувал така. Добре, дайте отприедам. И реката, то не е река, поточи много такова. Имаше и отпадъците там, пак е радиация. И тя с години не може да е такова. Тя продължава да е такова. Тъй, че... Аз си казвам, аз съм LG и знам много такова. Информиран съм за много. Бившия. Значи разбрахме и за радиацията. Сливен не е толкова опасно. В целия свят, в цяла България си има, тя се казва фонова радиация. Така, той и слънцето, дето пече също излъчва радиация. Добре, беше ми приятно. Довиждане. Това ми е ковчийката, Не, аз сега ще я хвана да ми каже как се приготвя зели. Защо? Да научат хората как се приготвя зели. Вие как се приготвяте зелето? Може би семейни рецепти използвали. Някакви тайни. Трябва да дойдем у вас на гости, че тогава ли да ги научим? Добре. Значи, криете тайната, така. Аз не го правя, затова не мога да кажа. Той можеш да кажеш, че ли го правите? Добре. Някаква друга рецепта за нещо, за чушки? За чушки, примерно? Добре. Добре. Довиждане. Всичкото е ваше производство ли? Аз лятото снимах някаква жена
Лятото снимах една жена, пак така продаваше такива неща, разговаряхме. Да. И как вървят ли? Продават ли се? И тя и предната дама също казваше. Вини терлички. За подарък или? Да, да. Чупи се ръцете, приежда работи, маси. Пак иначе красиви, такива неща няма по магазините. Домашно плетено, на ръка, бримка по бримка, гръб и очи. Знаме. Всичко иска. Добре, успех. Благодаря. Праса. Тази праса ви ли я продавате? Прасата на колешката. Колешката? Ви? Аз продавам това. Дървените работи. Тази праса, примерно, може да кажете какво може да се направи с праса? Много работи може да се правят. Какво, например, може да се направи с праса? Най-различен. Може и за лук да се използва. За лук? Да, вместо лук. Може прасена каша. Прасена каша. Как се прави прасена каша? Ами, нарязваш си праса, домат слагаш. Домат? Какъв, консерва или пресен? Ами пресен може да. Консерва може да се сложи. И лучец слагате. Магданоз. Така. И става екстра манча. Може да се сложите. Да се вари и нещо. Да. Може и месо да се сложите. То стане като гювеч. Да. Да, с праса. Е хубава е. Прасата е много хубава. Научихме на рецепта и за праса. Да, е хубава и полезна. Полезна, да. Полезна е, прасата е полезна. Много е полезна. За диабет е, предимно за диабет, да. За диабет е полезна прасата. Да, кажете. Добре, благодаря ви. Какво ме питахте? Коя? Ето тук ще го излъчваме на този YouTube канал. Имам от зимата, имам от лятото и сега трети филм ще направим. Може да сканираш QR кода и ще влезеш в канала ми директно. Това горе и само Не знам къде
Това какво е? Ябълчици дребнички. Дребни ябълки. Много ти подредени круши. Те като за изложба. Като за изложба викам подредени. Искаш репортаж, почва да говоря. Няма проблеми. Давай. Слушам те. Кажи какво ти... За коя телевизия? Имам YouTube канал. Имам вече 2 филма тук направени за Сливенския пазар. Кажи сега какво те интересува. Ми гледам, че тъй много... като съм запознат с стоката, мое производство. Ама ти снимка не ми правиш. Чакай, няма да мога да се вида. Нали трябва да покажа... Той какво е пък си? Това е хенап. Какво? Хенап. Хенап ли? Азиатска култура е. От рода на... да го разберем по-лесно, формичка, вид формичка. Ага. Но не е форма. Да. Какъв вкус има? Сладък вкус, хубав вкус. Как се казваше? Много витамини и минерали. Как се казваше? Хинап. Или другото му име е джинджифил. Няма е. Има и име джинджифил. Защото съм чувал друго джинджифил, но то е едно друго. То е корен. Джинджифил. И за какво се ползва? Ча се обърка. Не е джинджифил, бе. Джинджива. Джинджива. Дали? Джинджифила е друго, бе. Това джинджива. Значи това име са ми додали мъртовчените, които се прибират от Турция. Значи те го познават повече от нас, но го знаят качествата и го търсят много. За какво се ползва? Много витамини и минерали. Директна консумация. Да. Защото за пръв път виждам такова нещо. Има. То взе да навлиза. Има много видове като сортове. Да. Сортове има много видове. Чай, че сме далеч. А то и са сливи, стандартни нашински сливи. Не, това не го заснемай по-добре. Добре, по-добре. Не е за... Така, ти откъде си? Аз съм от Сливен. От Сливен. От Сливен, който всичко произвежда доста градини като декари в село Селиминово, от рода на праскова, слива, круша и овощен посадъчен материал, отделно, разсадник. Всички продукти са от мен. Тук целогодишно ли си на този пазар? Целогодишно съм на пазар. Аз то два филма направих, пък в този край не бях идвал, само минах по оная централната, но този... Сега реших... Включи го да не си губиш това. Какво казваш сега за изкупуването? Няма къде да си дадем стоката, заради това и стоим с месеци по пазарищата и хвърляме стока. Защото фабриките са монопол и на дребни стотинки по 25 стотинки изкупуват сливи, по 50 стотинки праскови. Това е цената. Аз зато или ги купувам в магазина по 3-4 лева? Ти остави в магазина колко купуваш. Аз питам, нали на този човек, който работи, трябва да му плата? С тия 25 стотинки какво ще взема, за да му плата? Нищо. А за разходите да не говоря. Той се казва монопол. Да.
Това е монопол. И уж идеята да се направи този Даже силно казано от моя страна е чист феодализъм. Да. И уж идеята за този общински пазар беше така да се може да си реализират производителите своята продукция, без посредници. Пазара за плодове и зеленчуци, борсата за плодове и зеленчуци е направена за производителя. В същия момент, така беше идеята. Да. А в същия момент нещо не става. Производителът се тъпче. Не му дават маси, където да се реализира стоката. С предимство и търговица. Търговица бил се плащал. Ами хубаво, те се плащат. Аз целогодишно, примерно, целогодишно се плащам. Но има производители, които една култура гледат. И като му дойде месеца да се реализира културата, няма маса. Няма маса. Това е. Да се прави Мъка. Това са неща от години. Да. Не е разрешение. Така, добре. А вие се казвате? Аз се казва Николай Петров. Николай Петров, кореняк Сливен ли? Не съм кореняк, аз съм от Сливено, но... Сливен пак. От 72 година вече съм кореняк Сливен ли? Всички сте кореняк Сливен ли? Да. Добре, беше ми приятно. Също, всичко добро. Довиждане. Тези бадеми вие ли ги произвеждате? Да. Имате градини? Калояново имам градина цялата. Калояново? Да. Ето на 10 км от Сливен. Да, знаем го къде е. 6 лева ефтини са сравнително. И те са от тези меките бадеми, дето си можеш да си ги чупиш. Да, меките черупки. Дето като отидеш в Kaufland ги купуваш по 20 лева или 18 лева? По 30 лева. Вие ги продават само за 6 лева? Ама те не са печени, нали? Не са печени. Да. Само става да са опечени, трябва са. Да. Да станат още по-скъпи. Да. Тук имам бяла някой. Само бадеми ли предлагате? Ами орехи, ама те не са хубави. Да. Трябва да ги махнем. Що и доста дървета трябва да имате? Цяла градина. Цяла градина бадеми. И той от колко време са тези? 5-6 години, ама тази година... Тя млада градина? Да, тази година беше... Специално засадихте с бадеми? Само бадеми, да, ама тази година даде много, пак миналата не машините един бадем. Сигурно дава през година, не знам. Да. Колите, някои се чукате. Може да вземете да опитате един кило. Ръцете ми заети. Но предполагам, че са добри. Ето са ръцети. Добре. Купува ли иначе народа? Купува, да, не са. Купуват? Така. Добре. Видео в YouTube канала ще го излъча след известно време. Кой канал? Аз постоянно гледам тези неща. Не, то в YouTube, в интернет. Няма. Ей тук. Нямате интернет. Децата имат, но аз нямам. Добре. Хубаво. Довиждане. Това беше като гледам. Снехме го целия пазар.